Здравейте, аз съм Шаро Хекси, както виждате днес играем Golf with Friends и има нова карта Candyland. И днес ще я тестваме. Не съм играл до сега. Картата изглежда яка и ето че тук не успя да ми върже много. Ще го направя третия път. Играя картата за първи път и си нямам идея с какво ще се сблъскам, но изглежда доста интересна. Този пич отплава. На мен ми върза така от първия път, видяхте чак къде отскочих. Така, опа. Добре, за сега съм четвърти. Отново сме доста хора, но това не ми е проблем. Направихме го третия път трима човека. Един само успя да го направи втория. Извади малко късмет така, ако е играл картата. Така, време за втора дупка. Уу, се спускаме по дъга, ей! Мале. Е, тука нямаш как да го направя от първи опит май. То може да има някакъв начин, ама... не, гейца за колко мъничко. Фак! Имаш ли шанс да го направя от втория? Вижте, на то сме върза. 5-5-5-5-5-5-5. Ой, само то пич. Брат, съжалявам, ама нещо нямаш късмет. Днес не му върви на този пич. Така. Аз поканих няколко приятелчета да играем, но никой не влезе и затова просто включих с рандом хора. Иначе нямам нищо против да играя с вас, но никой не прие. Така. Let's go! И браво, бро, направи го. Леко те изоставаш, абе чайте, аз съм с 6. Добре, на трето място съм вече. Fuck it. Сега дупката трябва да чакаме, така ли? Чакайте! Най-добре и там. Тук я изпустах. Опа! Фак! Ай, не ми върза! Еба си, нека дърника съм. Тотален ретард, пичове. Как не успях, бе? Ай, той има и такова. Аааа! Тука ще се рейджва. Не, фак! Абе, то знаете ли, че има и друг начин? А, аз съм пълен ретард. Само аз го фейлнах това. Всички чакат мен. Ужас! Отидох на предпоследно място. Ау! Красота! Еми! А, не! Добре, да не беше толкова силно. Не! А, добре! О, красота! Е, ама няма ми стигне пауъра. Опа! И пак съм по-зле от останалите. И сега съм напред последно съм. Така. Ужас. То спич е първия. Не, направи го. Добре, вече не е първи. Опа, ама аз съм последен. Аз да си мълча. Най-добре да си мълча. А, в къвата оттъпка смет, бе! Как ще ми удари точно кръкчето? А, не! О! Абе, то тук има... О, добре, добре. Тук някои ги знаят фриките, някои ги знаят, някои не ги знаят. Някои са ретарди като мен. 4. И отново съм последен. Хъл Холан, за колко ще унап. А откъде го прескочи тос? Пич, много се опитваш, ама... По-добре не дай се пробва. А, направи го. Не, това е от първия път, ако е гледал някакъв туториал. Но, направи го от петия. И отиде, брат, ти отиде до мен. Това е, защото се правиш на голям професионалист. И аз правих така и виждате какво стана. Тука мисля, че има начин да се мине на по-пряко. Дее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 еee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 
Nope, nope.
нещо много несполучливо днес. 4-5. Ох, добре, още други пичове го направих от петия. Ами... то спича втори. Саш отиде... отиде доста назад. Ако пофяваме още малко, ще отиде до мен 5. Така, трябва му само 7 опита. Ами да, може би той ще ме задмине. Да. Със сигурност ще ме задмине, няма как сега да го... Брат, излагаш се, брат. Добре, поне ще съм предпоследен. Това е ниво... Мале, за малко да го беше рекнал. Ама не успя. Ей, честито ти. Честито ти последно място, брат. Със здраве да си седиш там. Дълго и щастливо. Ти се излагаш. Са, аз че съм зле, ама чак пак, толкова не съм. Все пак за първи път игра това ниво. Добре, нека огледаме, добре. Само аз си го фейлнах, бе. А, не, брат. Окей. Предполагам, че на тази там дупка ще бъде най-добре. Често казвам, не знам на коя ще бъде най-добре. Дали на тази или на една, другата. А, на тази тук е, бе. Нет! Окей. Пак съм последен! Добре! Хъл Холанчо. Охо, тия пичове. Фак. Два опита, то ще отиде. Дай, брат, отива зад мен. Отива зад мен. Каквото и да правиш, отива зад мен. Давай, дай, брат. Не е много голяма разликата, проблема е, че не знам нивата. И ако ги знаех, щеше да ми е много по-лесно. То спичавка. Бъгвам отдолу. А не, това аз просто сменям. Окей. Няма ли как да видя другото ниво? Следващото. В момента сме на дупка. А, ето е осмото. Окей, ще трябва да се мушкаме между донатчето. Добре. Не знам дали трябва със всичка сила да го помпам. Да. Трябваше! Фак! Това е пребано! Добре, не точно със всичка. МЛГ! Рис губи, рис печели. Аз рискувах и уви спечелих, ама... спечелих... нищо. Ай, то спич. Къде отиде? Не. 3-6-3-6-3-3-3-3. Добре. Доближих се все пак доста. Ами... шит. Добре, всички тръгнаха натам, аз ще тръгна натам. Фак. Добре, трябваше малко повече скорост. Ах, да си шивам късмета. Йес. Добре. Трети опит. Молят се. Спри. Fuck it. Ей, за малко. Бум от петия опит. Еба си жалкият тип съм. Добре, бе, само аз си го направих от петия. Оф. Да, той го направи от шести, обаче пак е по-напред. Кофти ситуация. Оу, фак, не знаех, че това там е така. Сега ще го не одна. Не е одит. Опа, трети опит, да. Ама пак, защо? Как? Добре, тия пичове, как са толкова пред, бе? Опа, който знае да помпа, така става. Това защо ме слиза? Не! Не! Ф,
Фаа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 аa направя втори опит. Браво, брат. Браво, поздравления. Ами да, аз ще го направя естествено 1595-ят опит. Не, защо? Защо все на мен? Всички ли чакат мен? Не, чакат и то пич до мен. Фак, брат. Ние сме пълни ретарди, а? Само ние ли сме толкова с ретардясали хора? И ще си щупа главата, бе! Колко... преди го препомпах, сега пък... Уф! Не, тая игра няма шанс да я спечеля. Дай, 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 дай! Добре, защо само ние нямаме късмет? А, не, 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 не! Ха-ха, брат! Ха-ха! Окей! Аз съм на 6-ти опит. Yes! Ей така да го бях направил първи път. 2,4 power. Е, брат, ти като го знаеш какво? Ти като знаеш колко е, какво говориш? Yes! Това е драгана, ам да, той отиде зад мен. Йей! Аз съм с 17 опита. Ами... окей, докей. Това го направих от трети опит. Йей! То спичат. Ау, четвъртия врата, ретард! Не, не мога кажа, че е ретард, защото гледайте къде е. Добре, трябва да следим, трябва да следим, трябва да следим мъсъто. Ето е мъсъто къде е. Ето, не чайте, той го е направил вече. Окей. Ами, той е с... няма шанс, няма шанс. Пичове! Я ме хъл хълга на къде отиде. Ай, той е първи, what the fuck, аз очаквах, той е толкова добър. Окей. Няма да се предаваме. Това горе-долу на половината ще го изпомпя. Ууу, yes! Някой ще каже, че тук съм гледал туториалчетата. Ама не. Да, ама не. Да, ама не. Всичко е про. Така, сега ми трябва бенчето. Ей, той го направи, бе, брат. Кога го направи, бе? Добре, той го направи за 3 опита. Значи, никой не е правил нито едно за един опит и аз го направих. И аз го направих. То спиче 5 опит. Окей, още малко. Идем извести на телефона. И той е за някаква глупост. 7-7, браво брат. Още малко ти остават да ме минеш. Давай за 9. О-хо-хо, браво. 9 опит. Брат, тука направо си изложи. Ей, направи го 9 опит. Отиде точно до мен. Имаме време, имаме време, още веднъж го направя от първи път. Няма да е зле, няма да е зле, няма да е никак зле. Тук изярох трънките. Ъ-оу, да, това е там. Оф. Пак ли аз ги... пак ли, бе? Оф, аре, де... паси фела. Човек, моля ти се, де... когато се нервирам, просто всичко отива по дяволите. 7 опита, fuck you, е рад. Гледай сега къде отидох. Тука отидох толкова назад. Добре, поне не съм последен. Откъде да знам? Дай ще карам по горното. Ох! За малко щях да го рекна. Отново. Мога да съм слаб, обаче понякога реквам нивата. Окей, направих го втори опит. Бях първи. Дън дър дън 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 дън. Интересуваме Бенито, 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 къде е Бенито? Той го е направил май. Да, Бенито го направи, кога го направи, брат? Добре. Мръдато. Мръдато, къде си мръда? И той го направи. Fuck you тогава.
Те даже си размениха позициите. Ами този Драгина, добре, той е назад, другият е Хълка. Хълка винаги последен го прави, но винаги е първи и това не е кефи. Е, не го оцелих ли? Е, ле, не! Ема, защо отива на криво, бе? Добре, аз го пускам на една страна, то на друга отива. Fuck it. Ай, пичо, това тука ниво ще ни провали. Добре, как да го направя? Sad face! Sad face! Това не е само аз, това всички ще го фелнем. Поне аз така си мисля. А, удари на криво! Брат, как да го направя? Само аз и не мога да го направя. Абе, този с мишката се скача! Защо аз това сега го научавам? Защо това сега аз го научавам? Не! Защо? Аз съм ретард. Добре, аз отказвам. Уоу! Той ще ми вика лоу, брат! Той ще ми вика лоу, бе! Out of strokes! Тидох и заминах! Е, опитах се да отида при той, ама нещо не ми се получи. Нещо, няма по-добре да не си пробвам късмета. По-добре днес да не си пробвам късмета, защото късмета ми е шит. Добре. Направи го четвърти опит, да се надяваме, че Драгина ще го фелне. Драгина, брат, моля ти се, четвърти. Пети. Йес, няма да бъда последен. Пичове, ще взема. Нищо. Естествено. Добре, осми опит. Девети! Топич, има ли да ме шанс да ме измести? Ами с 14 топита май, да. Е, няма да е 14, fuck it. 11. 76. Еми, Хъл Хогана, честита му победа. Няма шанс да фелне толкова много пъти. Или пък има. Брат, то са ако фелне, ако отиде втори да правиш падна от сняг, защото той да прави всичко in the green. А, сериозно ли си такъв претар, бе, брат? Направи всичко като хората и сега не мога да оцелиш фуниката. Е, браво, че ти казаха. Слаб човек. Е, сега го прави с тесеро. Thanks. Вау. Иначе ще е втори. Ау, как му бързо. Добре. Пичове, това ще бъде всичко този клип. Надявам се да ви харесал. А, чайте, what the fuck? Има още едно последно. Окей. Съжалявам, че избързах. Не знаех. Мислях, че това е последното ниво. Няма ли как да бустам тук? Тук и дискът е май, няма как да го направите от първия път. Окей! Дуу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 уooo Не, стоп.
Не ме удря. Не ме удря, окей. Окей, щом не ме удря. Еми, хилка отново последен. А, не, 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 не! Не, не му бъгва на него, не грам. Еми. Пичове, това вече наистина е краят. Надявам се клипът да ви е харесал. Ако е така, може да го харесате, да оставите при коментар и да се абонирате за моя канал, за да не мислите всеки ден. Бори, чак с мен, ще си усещаш клип. Бай, бай!